Сега брезгадалства или огоре. Ами, първо въпрос, Вау. Ладно се прави. Никак. Втори въпрос. Агов диван имаш ли? Да. Чакай, ето го. Ето. Ъгъла. Съжалявам, че влязох в живота ви наистина. Тук трети въпрос. Ами, да знам. Така. Турска среда. Да. Пети въпрос. Обичаш да играем? Окей. Да. Обичаш да кажеш? Да. Осми въпрос. Гейм или група? Разръсъчки. Чувана. Десети въпрос. Значи, представителството е почна. 10 глътки за 10 секунди. Чакай. Да стане 2 минути вече. Дано всичко е наред. Сигурно ще разберем, че сме отишли в хотела заедно и направо побеснял. Дени се била с него. Карали с Дени. 7 секунди. Yes. Така, надявам се ви е харесало и бай-бай.